Та е така. Правим кавалите. Търборез. Мярка, така съм си направил. Пергел за пробиване. Конус. Аре бе, правете и вие кавале. Нека има повече музика. Топа не остана тишина. И така. Останаха още две дупки. Аз понеже съм сериозно луд и си правя каквото си искам. Така че не мога да карате да правя нещо, което не искам. Мога са бим, мога не са бим. Бал само путката майна. Който не иска да ми гледа клиповете, да върви на путката си майна. Типа стига жужатка. Жужанка и 7-те снежета. Аре бе, да ти ба путката майна, да ти ба бе. Мене трябвало да се псува. Да беше ти еба. Путката лели наша ти еба. И тръба. Пробивам тук тръбички. Да правя свирки. Сега правя свирки, разбирате? Нищо не съм било случвал по клиповете. Как нещо не се случва, е прави кавал. Ама ги гледате, нали? Нещо не се случвало, ама гледате. Да видите какво прави. Бати Викалин блудия. Бати Викалин си прави каквото иска и сега мисли да се махне малко от България.